Посетила съм 36 държави в Европа, Азия и Африка и ето го моят фаворит. Това е последната държава, от която се върнахме съвсем скоро и емоциите ми свързани с нея все още са прекалено бурни. Става въпрос за Малайзия. Нашия план за организация на пътуване до Малайзия и Тайланд беше следния. Кацнахме в Куала Лумпур, където спахме за 28 евро за двама в топ хотел, който беше точно срещу колите Петронас. Имахме възможност да ги посетиме безплатно. Станем свидетели на невероятно шоу в KLCC парк. Следващия ден направихме духовно изчистване на върха на Бату Кейвс и ги посетихме срещу 5 евро на човек и след това с вътрешен полет за 25 евро се придвижихме на малайзийските Малдиви, остров Ланкави. Това е местен остров, който обиколихме с кутерче, което си наехме и живяхме буквално като местни. Качихме се на най-високата точка с Skycap и имахме най-прекрасното, автентично, готино, диво изживяване, което можехме да имаме в Малайзия. След това се придвижихме към Тайланд, остров Ко Липе, но за това ще ви разказвам някой друг път. Малайзия със сигурност си остава моят фаворит, а цената, срещу която пътувахме, беше направо смешна. Ако искаш и ти да се научиш как да пътуваш ефтино и изгодно по екзотични дестинации, последвай ме!